Здравейте, приятели! Ето, че се виждаме отново и днес реших да сготвя пред вас едно не много сложно ястие, но много вкусно и много диетично, а именно това са пилешки филенца на тиган. За гарнитура ще използваме спанак, този е бланширан и пасиран, и парченца от тиква, но това как ще ги приготвим ще ви покажа малко по-късно. Сега се заемам с филенцата. Знаете, при пилешкото използвам вегета, любимата ми подправка, и ще ги подправя само с вегета. Ето по този начин. Така. Също и от другата страна. Тя има и сол в нея. Изобщо всичко, което ни е необходимо. Ако не обичате вегета, може да ги подправите с сол и черен пипер. Но аз мисля, че с вегетата резултатът е най-добър. Така. Сега сипвам олио, включвам котлона и ще изчакам да загрее, за да ги запържим. При запържването на филенцата е добре да е тиганави, да не е от тези с незалепващо покритие. Така мазнината ни се сгорещи добре и сега започвам да запържвам филенцата. Почти за всеки продукт е валидно. Ако искате продукта ви да остане крехък, но да има своя вкус и аромат на запържено, трябва бързо да го запържите, запечатате на висока температура в тигана, а след това да го досготвите за определено време в фурната. Поне за мен този начин е най-добрият за постигане на този ефект. Искате още малко. Филенцата са добре запържени вече от всички страни. И сега поставяме капака и влизат в фурната при въздух за 20 минути на 190 градуса. Докато филенцата се досготвят във фурната, както ви казах, за 20 минути на 190 градуса с въздух под капак, аз ще приготвя малко сос бежамел. И всъщност това е нещото, заради което правя това филмче, да ви покажа как може да направите много вкусен спанак с помощта на соса бежамел. Първо слагам малко масло. Ще добавя и малко олио. Маслото трябва да прегори, както му казват, или суроватката, която е в него, да добие този аромат на орехи. Това става бързо, бъдете внимателни. След което си приготвям една лъжица брашно. Така. Това е около 30 грама. Брашното трябва да се запържи хубаво, но не много черно, защото никой не обича сос бежамел, който е черен. Така. Готово. И сега започвам да прибавям мляко в него.
Виждате, тези петънца са от маслото. Един австрийски готвач казваше, ако една манджа за нищо не става, сложете малко прегоряло масло в нея и веднага нещата ще се оправят. Така. Добавяте мляко, докато получите необходимата гъстота. Не стана най-белия сос бежемел, но това се дължи на прегорялото масло, което пък ще ни донесе аромат. Така, и в този момент поставям спанак вътре. И продължавам да разбърквам, така че да се получи една еднородна и много вкусна гарнитура. Така. Разбира се, трябва да посолим, което се разбира от само себе си. Но както каза сестра ми, ако не пише, че в рецептата трябва да се сложи сол, аз не слагам. Така че използвам случая да ви напомня, че разбира се, всичко трябва да се посолява. Даже и сладкишите, знаете. Още малко. Чудесна кремообразност. Невероятно. И индийското орехче. Както и аз винаги го правя, ще прибавя едно яйце или един жълтък, както предпочитате. Отдавна е изключен котлона, така че яйцето няма да се изпържи, но пък за сметка на това ще се сготви и ще даде една плътност на вкуса. Така. В топлия сос. Знаете, на яйцето са му нужни около 80 градуса, за да се сготви. Не изби белтък, което значи, че сме оцелили температурата. Едната от гарнитуните ни е готова, сега ще преминем към втората. Така, обелих кокаидо или хокаидо тиквата, въпреки че всички казват, че кората е ядлива и това е така. Аз предпочитам да отделям. И сега ще я нарежа на на купчета по този начин. Така. Които ще запържа в малко неутрално масло. В случая моето е рапично. Така. И тази част. Част от обвивката, от вътрешната част, която е по-мека, смятам да отстрана. Така. И сега просто няколко пъти ще обърна тиквата да се запържи и след това ще продължим. Така, позапържих тиквата. По какво се познава? Виждате, че леко ръбчета почват така да покафеняват.
И сега ще приложа тази техника като при картофите. Наливам растителен бульон и оставям тиквата да се досготви. По този начин ще остане хем хрупкава, хем ще бъде приготвена. И така, приятели, тиквата ни е почти готова, но не съвсем. Проверявам от време на време с вилица. Има още какво да се желае, но тя отива на съседния котлон, защото тук ще извадиме месото, филенцата, които вече се сготвиха. Ето така. И погледнете каква красота има под капак. Така. Започна да ври, защото котлона ми беше още включен. Сега ще го изключа. И ще ги извада да си починят малко след този шок. Просто погледнете на пипане каква красота. Сочни, вкусни. Баш как си трябва, както се казва в рекламата. Така. Слагам един похлопак отгоре. И сега ще се заема с ето този безценен сос, който е останал. Към него ще прибавя винаги, когато вадите тиган от фурната, винаги трябва да имате ръкохватка до вас. Ще прибавя малко от соса от тиква, който вече е готов. Ето така. Той е невероятен поради бульона и миризмата на тиквата. Готово. Тиквата ни вече е готова. Изключвам котлона. И сега всичко това ще го монтирам с малко студено масло. Разбира се, за целта котлона вече не трябва да е горещ. Маслото идва от хладилника. Тук има още малко безценен сос, който ще поставя също. А тук се е получил един разкошен тиквен рачел. Така. Слагам парченцата масло и правя една своеобразна емулсия. Знаете, тази техника се нарича монтиране. Течността не трябва да е топла, а маслото трябва да е студено, за да не се разпадне маслото от останалата част. Всъщност аз имах по-добър уред за това. Ето така. И погледнете каква красота се получи. Сега ще сервираме. И така, приятели, можем да се заем с аранжирането на чинията. Отдолу слагаме една основа от нашия чудесен спаначен как да го наречех? Спаначено кадифе. Ето така. Това е достатъчно. Отгоре поставям от тиквените парченца, които ще предадат
и цвят, и вкус. Така. Готово. Още едно парче. И сега е момента да видим какво става с нашите филенца. Трябва ми ножа за хляб. Така, да вземем едно филенце и да видим как е историята вътре. Доста е топло, но такова трябва да бъде. Така. И го отрязвам леко под наклон, за да ви покажа каква красота. Виждате какъв цвят. Не знам от това разстояние дали се вижда, но цветът е бледо-розов, назготвено добре пилешко филе и е невероятно сочно. Просто невероятно сочна история. Така. И сега това филенце трябва да го поставя тук в нашата чиния. Така. Като не трябва да забравям, разбира се, и нашия сос. И понеже тигана още не е изтинал от фурната, ще преместя чинията насам. Не знам от този ъгъл дали я видяхте, но сега определено ще я видите. Ето, това е нашата невероятна чиния. И отгоре с този разкошен сос допълваме цялата композиция. Смятам, че от нормални продукти, от обикновени продукти може да се получи нещо като гурме ястие. Затова ви препоръчвам да сготвите по тази рецепта. Ако искате, може да ми пишете в канала, винаги се радвам. А сега ви пожелавам, бъдете живи и здрави и до следващия път.